В един от големите хотели на Златни пясъци последната фактура за ток е била 3,5 пъти по-висока от предишната. Затова собственикът решил да инсталира за своя сметка фотоволтаична система. Заедно с ръководството приехме решение да поставим фотоволтаична система на покрива на хотела, защото това е всъщност една добра инвестиция и добра помощ от високите сметки. За финансиране на подобни проекти хотелиери и ресторантьори вече ще могат да кандидатстват за кредити от Българската банка за развитие. Програмата е с лимит 40 милиона лева. Хотелиерите могат да кандидатстват за максимум 750 хиляди лева, а ресторантьорите за 500 хиляди. Ние се опитваме точно този сегмент, който му е трудно да получи друго финансиране, да го финансираме от Българската банка за развитие и за това пускаме този продукт и в момента сме във Варна, за да го обявим. Най-сериозните проблеми на бранша остават високите сметки за ток и липсата на кадри.